През последните години младоженците избират все по-нестандартни места да сключат брак. Според църквата обаче той трябва да се сключва само в храма и то след света литургия, както го изисква канона. Сватбеният консултант Деница е съгласна с решението на Светия Синод. Не са много клиентите, които се интересуват от църковен брак, изнесена церемония, тъй като красотата на църквата, тя е несравнима, не може да се предаде при изнесена церемония. Наблюденията на сватбения консултант са, че младоженците държат да сключат църковен брак. Повечето булки считат, че църковният брак е наистина по-важен за тях, отколкото гражданския брак. Но наистина гражданския брак се получава много добре при една изнесена церемония и не се лишават обикновено нито от едното, нито от другото. От Светия Синод обмислят да забранят венчавките в събота, тъй като е ден за почитане на паметта на мъртвите. Това според сватбените агенти ще накара много хора да се откажат да сключат църковен брак. Близо 99% от сватбите ни са съботни. И ако църквата забрани това, просто църковният ритуал няма да присъства. Така от следващата година двойките ще правят църковният си ритуал в черквата.